Празен прав широк път, самотен светофар, красив залез, идилия. Ръмжейки злобно към светофара бавно се приближава зверски тунингована Honda Civic. Пълен бодикит, затъмнени прозорци, 19 килети джанти, прагове до земята, стикери на спонсори. Малко след него на същия светофар бавно пристига заводско Porsche 911 Turbo от ровно син цвят, с кука. Двете коли нервно подават газ, докато чакат да изгрее зелената пита. 3, 2, 1! Въртене на гуми, удране на прекъсвачи, хвърчащи парчета, изгоряла гума. Поршето тръгва по абсолютно нормален маниер за кола с задно задвижване, докато се суче като змия първите 10 метра. Хондата пък прави 2 метра търкане на гуми и му изпушва тунингования с любов, но с малко пари двигател. Това не е интрото на новия Need for Speed, нито история от очевидци на Цариградско шосе. Това е началното видео на Need for Speed 4 High Stakes. Това бяха времената, в които EA имаха ясна представа какво искат от поредицата. Чистокръвни зверове, адреналин и скорост. Това беше далечната 1999 година. С навлизането в новия милениум се случиха няколко важни неща, които измениха курса на поредицата. През 2001 излезе филм, който ако не си гледал, вероятно си живял в пещера. Филм, който допринесе за славата на тунела за Люлин като ускорител на елементарни частици, а именно The Fast and the Furious. Същевременно всички се бяхме наситили на расовите италиански и немски возила, които карахме из НФС-тата и искахме малко промяна. Искахме да сме Доминик Торето и Брайан О'Конър. EA ни дадоха тази възможност, когато пуснаха на пазара абсолютния си хит Need for Speed Underground. Не случайно във въвеждащото видео виждахме два емблематични за уличните гонки автомобила – Toyota Supra и Mitsubishi Eclipse. Да, точно каквито Брайан караше във филма. EA хитро ни накараха да се почувстваме като герой във въпросната лента и това работеше, но докато с всяка следваща серия филма успяваше да ни задържа приковани към екраните, Need for Speed поредицата започна да вехне. Формулата още от същото започваше да носи все по-малко позитивни мнения. Оттъкчени от епизодичността и еднообразието, братята геймери започнаха да се оглеждат за други заглавия от жанра. Ако си стигнал до тук, значи надеждата новото НФС да е читаво не е умряла в теб. Или най-вероятно и ти като мен си дочул, че актуалната игра, която носи семплото име Need for Speed, е нов старт за франчайза, което е приковало интереса ти. Започвам с сухите факти. Историята на Need for Speed никога не е била силната страна на поредицата, но така или иначе не е и нужно. След леко комично интро, изпълнено с актьори, които искат да се харесат на средностатистическия тин, живеещ в интернет, говорейки с хаштагове и мемета, се пренасяме в гаража. Тук имаме 5 паркоместа за возила. Както винаги се избираме една от няколкото достъпни кошници, които ни се предоставят в началото. За разлика от Underground обаче, тук първоначалните коли не са съвсем зле. И така, избираме си първата 4 колка, слагаме едни джанти и няколко стикера, всеки от които вдига по 5 конски сили минимум, и излизаме от гаража. И в този момент няма как да не отрониш едно "Damn son, тая игра е красива". Мрачно небе, мокри улици с прекрасни локвички, които отразяват неонови табели. Да ти се прииска да скачаш в тях с новите си кецове. Лъскавото ти возило, обсипано с капчици вода, което отразява цялата околна среда. Абе, красота! Докато с ентусиазъм изпробваш какво прави всеки един от контролите, разбираш, че можеш дори да изгасиш двигателя. Колите нямат газово, не се притеснявайте, палят без проблем, не е нужно да превключвате на бензин. И така, ето какво ми се случи на мен след това въодушевяващо откритие. Задържам аз спирачката, после гъста и спирачката, отпускам долния ляв педал, а Subaru-то ми усуква задница и тръгва. Подминавам няколко бавни ботове от трафика, докато им махам весело и се радвам на локвичките, при което не съм изминал и 100 метра и в мен се врязва зверски тунингована Supra, след което още няколко елитни автомобила стават на камара върху мен. Чакай малко, бе, какво се случи? Ако все още не сте разбрали, Need for Speed е заглавие, което изисква да сте свързани с интернет през цялото време. Играта е Open World и в нея си снуват разни хорица, които са имали нещастието да бъдат пуснати в сървър с нуб като вас. И така прецаках състезанието на групичка прота, които очевидно бяха отделили доста време на играта и бяха апгрейднали сериозно колите си. Този аспект на новия Need for Speed, макар да дочувам, че е директно пренесен от предната част Rivals, за мен е един от плюсовете, а именно, че не сте сами на пътя и това внася доза напрежение и адреналинов прилив всеки път, когато успеете да се разминете с някой от другите живи хора. Но да поговорим и за саунд. Тази игра звучи брутално. От задоволителния звук на удрещ прекъсвач в горните обороти, през ненужното хабене на гумите в завоите, свистенето на турбото, докато агресивно изключвате от скорост и вкарвате следващата — кеф. Изживяването е доста задоволително с подходящ хедсет. А саундтракът пък ме спечели с още един от трейлерите. Още тогава ми направи впечатление стилното преминаване от кът сцена с актьори в гаража към возилото. Музиката в играта варира между трап и дръм н бейс, като носи адреналин и те кара да настъпваш педала на гъста до ламарината
страната, а понякога и отвъд. Колкото по-бързо карате, толкова по-силна е музиката. Приятен похват, познат ни от стародревните времена на първия Hot Pursuit, където музиката спираше при катастрофа и започваше над определена скорост. И така, покарали сте известно време, вече сте се наситили на палитрата от цветове и звуци, иска ви се да минете някое състезание. Горе-долу сте се ориентирали в дисплея и сте забелязали, че в горния ляв ъгъл постоянно ви излизат някакви досадни съобщения и ви звъни някакъв телефон. На кого пък толкова сте затрябвали? Оказва се, че онази избирщина от хипстери много ви е харесала по някаква неизвестна с вас причина и ви търси, за да се посъстезава с вас. Вдигате телефона, докато си шофирате и чувате приятния гласец на червенокосата мацка Ейми, която сте се зачудили преди това какво прави в гараж. Тя пък ви съобщава веселяшки, че цялата групичка хубосници са се събрали в някаква закусвалня и ви чакат с нетърпение. Отваряте си картата, търсите къде е заведението, отбелязвате на GPS-а и ентусиазирано шофирате до там 5 минути, тъй като сте пропуснали някой от туториалите, който ви е споменал, че можете да се телепортирате до важните места на картата. Минали сте половината град и влизате в закусвалнята. Води се някакъв разговор, пълен с жаргон и хаштагове, които можете да разберете само ако сте популярна във Facebook 16 годишна девойка. Дочувате нещо за състезания и групичката започва бавно да се изнася от закусвалнята, докато давате фистбъмп поздравчен на всеки един от преминаващите. Впрочем, пробвайте да пиете по един шот всеки път, когато някой ви даде фистбъмп в катсцените, но само ако сте над 18, че нали знаете, алкохола вреди, не е за малки деца и така нататък. Петимата чудаци, които току-що са се изнизали от закусвалната, въплащават 5 дисциплини, в които ще се състезавате. Те ще се грижат да сте постоянно информирани за случващи се събития чрез досадните си телефонни обаждания в средата на състезанията. Ще ви потърсят общо около 79 пъти, колкото са на брой основните мисии и ще ви звънат още стотина, за да ви натрият носовете, когато се провалите. Ще се състезавате в дисциплини като дрифт, спринт, тайм трайл, абе накратко класиките. Има и няколко дисциплини с странни имена, които комбинират елементи от другите три. Туге, например, е дрифт, ама за време и по такива отсечки, по които хората обикновено карат ски. Огромно разочарование е липсата на драк, който блестеше в Need for Speed Underground игрите и ни е водил до ожесточени спорове с приятели, от които сме падали. Няколко мисии, няколко дозини телефонни обаждания и стотина фистбъмпа по-късно вече сте забелязали, че с първоначалното ви заводско возило нещата нещо не се получават. Посъбрали сте си парички и сте тръгнали на 5-минутно пътуване към гаража, защото още не знаете за телепорта или огромния бутон Back to Garage в основното меню. Селектирате някои от 4 останали паркоместа в гаража и започвате да разглеждате какво има на пазара. Или по-точно, какво ли няма. В автопарка присъстват дрифт класики като Nissan Silvia и Acura Integra, популярни туринг зверове като Toyota Supra и Nissan GT-R, чистокръвни за по-старите от нас Porsche 911, Dodge Charger и специално за всички перничани перлите BMW M3 и Golf единичка. И да, има го и Skyline, дишайте спокойно. След като ме натупаха във всяка дисциплина, разбрах, че трябва да се върна в гаража, за да продам старото си Subaru и да започна да апгрейдвам Nissan. Направих няколко визуални апгрейда, като по-широки калници и така нататък, след което се впуснах в по-важно – перформанс апгрейдите. Забелязах, че при някой от тях пише дрифт, което е първи сигнал, че няма да ви се размине с една кола, което да напомпате зверски и да изринете всички мисии. Ще са ви нужни поне две, като едната ще ви е за класическите състезания, а другата за дрифт дисциплините. Другия вариант е преди всяко състезание да тичате към гаража и да използвате Fine Tuning менюто, което ви дава възможност да балансирате колата между дрифт и грип, но определено не ви го препоръчвам. В заключение, факта, че играта успя да ме прикове към екрана до ранни часове при положение, че бях на работа на следващия ден, говори сам по себе си. От дълги години не ми се беше случвало такова нещо и бях загубил надежда, че изобщо ще се случи отново. Особено пък с тази поредица. Много добър опит от страна на EA да съживят франчайза, особено като си имат предвид недоразуменията от последните години. Отнемаща дъха графика, перфектен звук, разнообразен списък с автомобили, много тунинг опции, фини настройки. Подплатени обаче с посредствена история, не особено задоволителен мултиплеер, липса на драг състезания и доста спънат изкуствен интелект. Все пак ви препоръчвам да опитате това заглавие, независимо дали сте започнали да играете поредицата от първата и част или сте се включили към манията по-късно.